прави тук ни всяко друго дело, успяваме, дай Господи, на своите ръби Иван и неговите сътрудници, близки и всички служители на столична община и ги съхрани на новия лета. Традиционно този курбан за жителите на Красна Поляна го правим, за да са живи и здрави. А пък, ако искат, нека гласуват за нас с номер 76 в интегралната.